Най-изолираното обитаемо място на Земята – Тристан да Куня. В средата на Атлантическия океан съществува място, по-далеч от всичко друго, отколкото можеш да си представиш. Тристан да Куня е най-изолираният обитаем архипелаг на планетата. Най-близката суша е на около 2400 км остров Света Елена. Островът няма летище. Единственият начин да се стигне до там е с кораб, а пътуването от Южна Африка отнема 6-7 дни, при подходящо време. Понякога минават месеци без нито един кораб. На Тристан да Куня живеят около 250 души, всички в едно единствено селище, Edinburgh of the Seven Seas. Общността е толкова малка, че почти всички жители са роднини, произхождащи от няколко първоначални семейства. Островът е вулканичен. През 1961 година вулканът изригва и цялото население е евакуирано в Великобритания. 2 години по-късно повечето хора избират да се върнат, въпреки риска. Животът там е изключително самостоятелен, няма емолове, няма градове, няма спешна помощ на час разстояние. Хората се издържат основно от риболов, земеделие и продажба на пощенски марки на колекционери. Тристан да Куня е място, където времето тече различно, най-близката цивилизация е на хиляди километри, а океанът е единственият път към света. Последвай за още.